Здравейте, уважаеми зрители на моето студио. Сега ще ви покажа малко Shadow Fight. Така, зареждам. При мен набързо зареждам. Определено аз съм с някакво оръжие на Tiger оръжията. Така. Има много оръжия. На Lynx, някакви други тук, меча, брадвите, първите ножки обаче по-апдейтнати, това с бомбите, тази, настрани оръжията, големия меч, Тайгър оръжията, синжира. Аз определено играя с синжира. Броната ми е тъс, ми такос, шурикените ми са таквис. Така, магията ми е таквас. И малко ще играем, да знаете. Нормал ми е другото име на Ace. Така играя на Ace. Така, сега този е някакъв спръчка, много ме дразни, не съм го бил от кога. И много хора мразят да играят Shadow Fight, но който играе, добре да не справи. Аз, например, си играя Shadow Fight в момента, или сега снимам ви. Обаче, трудно е, ако си на третата, четвъртата земя, ще е трудно да биете или бътчър. Предпочитам ви бътчър да го биете с синжирами. И не моя точно синжир, който създава играта. Така, файт. Добре. Да ви демонстрирам шурикените си. Е, такви са и са бързички. На другия левел може да взема и 3. Бъде точно метни шурикен. Аз се завъртя. Нищо не направих. Така, нищо. Така. Бъде този е много силен мъч, от колко дена да го бия. Ма е на Ace. Не мога го бия, колко дена стана. Така. Така. Мисля, аз го бих сега в двата рунда. Това беше за сега. Сега бия си на Ace пак. Другото име е на Normal. На Normal или на Ace? Аз предпочитам на Ace, на по-лесното. Така. Първи рунд. О, това е гадно, тук с червеното. Ако панти вътре в червеното и е за секунди, аз го бих. Определено този рунд ще бъде малко гаден. Хем за секунди и хем за червено. Две секунди загубих. Нищо. Другия рунд може и да спечеля и може да загубя. Не, определено загубих. О, не! Спечелих последната секунда. Как може? Това беше брутално направо. Последната секунда му удари най-то заспа. Така. Турнамент ми е на Normal. Ще играя на Normal. Така. Тъс каква е, не знам каква е нова. Така. Аз съм на хермит оръжията всякакви. Всякакви оръжия на бътчър. Различни оръжия. Тъс определено с катаната новата. Ето аз я имам и е по-яка дори от нейната. Не, същата е. Тя ми прави някаква тъпа фатка, аз мога да я метна. Добре. Втори рунд ще използвам магията. И не знам колко ще изимам. Но трябва да дам назад. Ще определено да дали ми я блокира. Така. Так. Още един път. Сега се завъртя. О, не. Давай. Айде, бе, шадоле. Те. Так. Още един път. Так. Айде, бе, добре, бе. Това сериозно вече ме дразни. Айде, бе, бе, биха. Аз определено съм с хак. Вие определено аз правя хакове, защото аз съм с много пари, 21 левел, много диаманти. Тук вече ми става трудно, босовете ми
Да са промляш. Не, тук не е ейс. Така. Аха. Имам ги те с оръжия, спокойно. Да не ми са фука. Да не ми е само за време, че не съм оборудван де. Добре, то е за бой. Така. Аде бе, пак ли ми избяга, бе? Защо ми бяга така, не знам. Аз ме направя той, така. Айде, бихта. Така. Добре. Първо го скапах този. Обръсна тя почти до 0 номер. Това не беше много забележително. Добре. Така. Настъпа го. Как така? Тези шурикени са много слаби. Аз ще го удължа и ще го шибна. Магия. И убих. Така. Бегун. И сега ще демонстрирам оръжията ми. Ако ми стигне до клипа. Ще почна от магията. Имам тъс. И синята. Тя ми е слаби, те са магии слаби. Имам шлем, имам тос. Различни. Този. И аз за какво повтарям този, като няма смисъл да го повтарям. Ето ги тук. Тези вече тук са първите шлемове. На втората земя там. Така. Броните им са таквис. Различни брони са. Оръжията. Ще започнем от почти най-долните. Хермит. Ето Хермит. Линкс оръжията. Те са някакви тук подобни като на Бъчър ходовите. Меча, дето игра също не. Брави имам. Първите ножки обаче малко по-добрени. Пръчката. Малко по-забележителна с други подобрения. Това е онова, дето фърля бомби, освен на Линкс оръжията. Голямата сопа. Това са едни ножки, дето не напред, ами настрани режат. Това е тежка сопа, дето е супер яка, ти зарежда кръвта. Това е на Тайгър. На Тайгър оръжията. Синжера, дето игра с него. Другия меч на Бъчър. Те бяха някакви други бравите с другата пръчка. Те са първите. Голямата кирка имам. Тъс имам. Нинджагито. Те са някакви дето пробва да се бият с тях срещу Хермит. На Денди. Те са някакви други. Кривите ножки. Брадви някакви топалки. Първата пръчката се дълга също. Та са втората. Боксовите. Тази си... Как така имам двойни нинджаги, не знам. Тежки, катаната, величите и първите ножки. Те са ми оръжията. Шурикените са само ще ги дам. Сега да се да продължа така. Да си го сложа. Така. Те са ми шурикените, но са малко, знам. Така. Тези всичките ги имам наред. Магиите ви ги показах. Движнат мене.